Случвало ли ви се да купите най-скъпите семена, да подготвите перфектната почва, а накрая реколтата да е слаба и разочароваща? Ами ако ви кажа, че проблемът изобщо не е във вас, а във времето, което сте избрали за засаждане. Добре дошли отново в нашия канал. Днес ще говорим за нещо изключително важно. Ще разгледаме подробно лунния календар за засаждане на овощи и зеленчуци през месец април 2026 година. Обещавам ви, че до края на това видео ще научите точните дни, в които вашите растения буквално ще експлодират от растеж. Ще разкрием един неочевиден таен метод, който старите майстори използват, за да удвоят добива си без никакви химикали. Но преди да започнем, имам един провокативен въпрос към вас. Вярвате ли наистина, че една огромна скала в космоса може да определя колко големи ще станат вашите домати? Напишете мнението си в коментарите сега, защото до края на видеото може би ще промените позицията си. За да разберем как работи тази система, трябва да се върнем малко назад във времето. Още от дълбока древност фермерите са забелязали странна връзка. Те са видели, че небесните тела влияят на Земята. Всички знаем, че Луната контролира приливите и отливите на Световния океан чрез своята гравитация. Това е доказан научен факт. Но това, което много хора забравят, е, че растенията се състоят от над 80% вода. Следователно същата тази гравитационна сила, която мести океаните, влияе и на растителните сокове. Когато Луната расте, тя издърпва водата нагоре към листата и плодовете. Когато Луната намалява, енергията и соковете се спускат дълбоко в корените. Древните вавилонци първи са създали подробни таблици за тези цикли. Днес ние наричаме това биодинамично земеделие. Този метод не е някаква мистика или магия. Това е просто следване на естествения ритъм на природата. И през април 2026 година този ритъм има своите много специфични правила, които сега ще разшифроваме стъпка по стъпка. Нека започнем с новолунието, което през април 2026 година се пада на 1 април. Знаете ли, че много начинаещи градинари правят една огромна грешка точно тук? Те си мислят, че щом месецът започва, трябва веднага да хванат мотиката и да сеят. Но истината е съвсем различна. По време на новолуние, цялата жизнена енергия на растението е концентрирана дълбоко в корените. Земята сякаш си поема дъх и си почива. Ако засадите семена точно в този ден, те просто ще заспят. Няма да имат силата да пробият почвата бързо. Представете си, че някой ви буди в 3 часа през нощта и ви кара да бягате маратон. Точно това причинявате на семената си. Затова златното правило е да оставите градината на мира в деня преди новолунието, в самия ден и в деня след него. Един разпространен мит е, че ако вали на новолуние, трябва да се сее, защото почвата е влажна. Не се поддавайте на това изкушение. Нека ви дам един пример. Мой съсед миналата година засади репичките си точно на новолуние, резултатът беше плачевен. Поникнаха едва половината, а оцелелите бяха дребни. Затова запишете си добре. Първите 3 дни на април са време за планиране, а не за действие в лехите. Изчакайте търпеливо Луната да започне да расте. След като новолунието премине, навлизаме в фазата на растящата луна. През април 2026 година този благодатен период продължава от 4 до 15 април. Това е времето на голямото пробуждане. Гравитацията на Луната започва да издърпва водата и хранителните вещества нагоре към повърхността на почвата. Това е идеалният момент за засаждане на всички култури, които дават плодове над земята. Соковете в растенията се движат мощно от корените към стъблата и листата. Има един популярен мит, че фазата няма значение, ако торите обилно. Това просто не е вярно. Никакъв тор не може да замести естественият тласък на природата. Да вземем за пример салатите и спанака. Ако ги посеете по време на растяща луна, те ще развият огромни, сочни зелени листа, които се протягат към слънцето. Тяхната структура ще бъде много по-здрава. Буквално ще виждате
как растат с всеки изминал ден. Този период от 12 дни е вашият основен прозорец за действие през пролетта. Планирайте по-голямата част от работата си с разсадите точно за тези дати. Земята е готова да даде живот, а Луната осигурява необходимата енергия за буен растеж над повърхността. Сега нека преминем към пълнолунието. То настъпва точно на 16 април. Това е кулминацията на лунния цикъл. Енергията достига своя абсолютен връх. Надземната част на растенията е препълнена с сокове. Листата са напрегнати, а стъблата са пълни с вода. Но внимавайте, защото тук се крие една голяма опасност. Много хора смятат, че пълнолунието е магически ден, в който всичко засадено ще стане огромно. Това е опасен мит. Всъщност, по време на пълнолуние, кореновата система е изключително уязвима. Тя е отдала всичко нагоре. Ако решите да пресаждате разсад точно на 16 април, вие рискувате да убиете растението. Корените няма да могат да се адаптират към новата почва. Представете си, че се опитвате да преместите пълна чаша с вода, докато бягате. Водата ще се разлее. Точно това се случва с соковете на растението при стрес на пълнолуние. Мой приятел агроном веднъж подряза лозето си на пълнолуние. Растенията буквално кървяха от сокове седмици наред и едва оцеляха. Затова на 16 април си дайте почивка. Можете да плевите или да разрохквате почвата леко, но не режете, не сейте и не пресаждайте нищо. Уважавайте силата на природата в този ден. Веднага след пълнолунието започва фазата на намаляваща луна. Тя обхваща периода от 17 до 29 април. Посоката на енергията се обръща напълно. Гравитационното притегляне отслабва и жизнените сокове се оттеглят обратно надолу, дълбоко в кореновата система. Това е златният период за всички кореноплодни култури. Всичко, което дава реколта под земята, трябва да се съди сега. Мите, че на намаляваща луна растенията спират да растат. Те просто растат в различна посока. Развиват мощна подземна структура. Нека ви дам един чудесен пример с морковите. Ако ги посеете през този период, енергията ще бъде насочена към формирането на дебел, дълъг и сладък корен. Той ще пробие лесно почвата надолу. Ако обаче направите грешката да ги посеете на растяща луна, ще получите огромна зелена листна маса отгоре и малки, тънки и деформирани морковчета отдолу. Времето между 17 и 29 април е посветено на подземното богатство на вашата градина. Това е моментът да скриете семената на кореноплодните в земята, за да може луната да ги издърпа здраво надолу. Време е да поговорим конкретно за доматите. Те са истинските царе на всяка градина. Кога е най-доброто време за тях? През април 2026 година. Доматите дават плод над земята, следователно изискват растяща луна. Най-благоприятните дни за изнасяне на разсада в парника или на открито са между 8 и 14 април. През този период соковете се движат нагоре. Това помага на младите стъбла да се вкоренят бързо и да изградят здрава структура. Често чувам един мит от нетърпеливи градинари. Те смятат, че колкото по-рано засадят доматите, толкова по-бързо ще берат. Това е огромна грешка. Ако ги засадите в студена почва при грешна лунна фаза, те изпадат в шок. Представете си да излезете по тениска в студа. Точно така се чувстват доматите. Листата им пожълтяват, стъблата стават слаби, а енергията отива за оцеляване. Затова изчакайте дните след 8 април. Когато засадите доматите в правилните лунни дни, те ще тръгнат нагоре мощно. Ще имат дебели стъбла и тъмнозелени листа. Това е абсолютна гаранция за огромни и сочни плодове през лятото. След доматите идва ред на любимите ни краставици. Те са изключително специфични, защото са съставени предимно от вода. Краставиците са силно зависими от лунните цикли. Най-добрите дни за тяхното засаждане или засяване са също по време на растяща луна, но по-специално около 10 и 12 април. Защо точно тогава? Защото тогава луната преминава през водни зодиакални знаци.
Това допълнително стимулира движението на влагата. Съществува един много стар градинарски мит, че краставиците стават горчиви само ако не ги поливате. Истината е, че ако ги засадите на намаляваща луна в сух знак, те ще страдат от липса на вътрешна хидратация, дори и да ги поливате всеки ден. Техните клетки просто няма да могат да усвоят водата ефективно. Нека ви дам пример от моята практика. Една година експериментирах и засадих ред краставици в грешен ден. Плодовете станаха криви, кухи отвътре и нагарчаха. Тези засадени в правилните дни на растящата луна бяха прави, хрупкави и пълни със сладък сок. Така че планирайте краставиците за средата на месеца и ще се радвате на невероятен вкус. Нека обърнем внимание на пипера и пътладжана. Тези две култури са известни с това, че растат много бавно и са доста капризни. За тях изборът на точния ден е критичен. Те обичат топлината и се нуждаят от много енергия за формиране на здрави стъбла. Идеалните дни за тяхното преместване в градината през април 2026 година са между 5 и 9 април. Тогава растящата луна им дава първоначалния силен тласък. Някои хора вярват в мита, че пиперът може да се сади по всяко време, стига да е топло. Но ако го засадите след пълнолуние, той ще хвърли всичките си усилия в корените. Растението ще остане ниско, а чушките ще бъдат малки и с тънки стени. Една илюстрация за това е разликата в дебелината на стената на чушката. Когато луната тегли соковете нагоре по време на формирането на плода, клетките се пълнят с вода и хранителни вещества. Резултатът е дебел, месест и хрупкав пипер. Затова не бързайте и не закъснявайте. Хванете първата вълна на растящата луна в началото на април за най-добри резултати при тези топлолюбиви култури. Продължаваме с един много важен зеленчук за всяко домакинство, а именно картофите. Картофите са кореноплодни, макар че ги наричаме клубени. Както вече научихме, всичко, което расте под земята, се нуждае от намаляваща луна. Най-силните дни за засаждане на картофи през април 2026 година започват след 18 април и продължават до 26. През този период енергията се забива мощно в дълбочина. Има един много упорит мит в някои региони, че картофи се съдят винаги на Разпети петък, независимо от луната. Това поверие често води до провали. Ако празникът се падне на растяща луна, картофите ще развият огромни зелени храсти над земята. Ще имате прекрасни листа, но когато дойде време за копаене, ще намерите само дребни картофчета, колкото орех. Представете си разочарованието от толкова много вложен труд на празно. Когато спазвате правилото за намаляваща луна, клубените се развиват едри, здрави и перфектни за съхранение през зимата. Те не боледуват и имат високо съдържание на скорбяла. Така че запазете края на април специално за картофените лехи. Нека поговорим за листните зеленчуци и пресните подправки. Тук включваме марули, спанак, копър и магданоз. Тяхната цел е да ни дадат изобилна листна маса. Затова без колебание избираме фазата на растяща луна. Най-доброто време за тяхното засяване е между 4 и 7 април. Те поникват бързо и се нуждаят от незабавна енергия, насочена нагоре. Една от най-големите заблуди е, че тези култури са толкова лесни, че можете да ги хвърлите в почвата по всяко време. Това е мит. Ако посеете спанак на намаляваща луна, той ще се опита да развие дълбок корен, което го стресира. В резултат на това, растението преминава бързо във фаза на цъфтеж. Това се нарича стрелкуване. Листата стават твърди, груби и изключително горчиви. Представете си да направите пролетна салата, която горчи толкова много, че не може да се яде. Точно това избягваме, като сеем в началото на април при растяща луна. Тогава листата са крехки, сочни и пълни с витамини. Растението расте хармонично и бавно оформя розетката си, давайки ви време да берете свежа зеленина седмици наред. Сега ще разгледаме лука и чесъна. Тук има една много интересна уловка, която много хора пропускат. Лукът и чесънът
имат двойнствена природа. Всичко зависи от това, за какво ги отглеждате. Ако искате да ги ядете пресни, заради зелените им пера, трябва да ги засадите при растяща луна. Дните около 11 април са идеални за това. Перата ще растат бързо, ще бъдат сочни и дебели, но ако целта ви е да съхранявате лук и чесън за зимата под формата на едри глави, правилото се обръща на 180 градуса. Тогава трябва да ги засадите на намаляваща луна, най-добре между 20 и 25 април. Митът тук е, че един и същ ден е добър и за двете цели. Това физически не е възможно според лунните цикли. Нека ви дам пример. Ако засадите арпаджик за глави на растяща луна, той ще даде страхотни пера, но главата ще остане малка, мека и ще изгние бързо в мазето ви. Когато засадите на намаляваща луна, енергията се фокусира в луковицата. Тя става твърда, люта и обвита в здрави сухи люспи, които я пазят здрава през цялата зима. Да преминем към кореноплодните красавци, морковите и цвеклото. Те изискват специално внимание през втората половина на месеца. Оптималните дати за тяхното засяване са от 19 до 23 април. През тези дни гравитацията дърпа всичко надолу в тъмното. Тези култури се нуждаят от силен стимул, за да пробият уплътнената почва в дълбочина. Един много разпространен мит е, че ако почвата е рохкава, морковът ще стане прав, независимо от фазата на луната. Рохкавата почва е важна, но не е достатъчна. Представете си как морковът расте. Ако луната го дърпа нагоре по време на растяща фаза, неговият връх се обърква. Той започва да се разклонява, търсейки опора. Резултатът са онези смешни, криви и заплетени моркови, които приличат на човечета и са истински кошмар за белене в кухнята. За да имате дълги, прави като стрела моркови и перфектно кръгло, налято с сок цвекло, трябва енергията да е насочена строго надолу. Намаляващата луна в края на април ви гарантира точно това правилно, еднопосочно развитие на корена. Обръщаме поглед към зелето. Зелето е доста специфична култура в контекста на лунния календар. Защо? Защото зелето формира огромна глава над земята, но за да я изхрани, му е необходима изключително мощна и дълбока коренова система. Тук се изисква баланс. Най-доброто решение за засаждане на зелевия разсад през април 2026 година са дните точно преди пълнолунието. Това са 14 и 15 април. В този момент енергията все още се движи нагоре, помагайки на листата да се развият и да започнат да се завиват. Но веднага след това идва намаляващата луна, която пък помага на корените да се закрепят дълбоко и да осигурят вода. Мит е, че зелето не се интересува от луната, стига да има много вода. Всъщност, ако засадите зеле в самото начало на растящата луна, то ще развие огромни отворени листа, но няма да успее да завие стегната глава. Главите ще бъдат рехави и леки. За пример, перфектната зелка е твърда като камък. Този баланс на силите в средата на месеца е тайната за получаване на плътни, тежки и хрупкави зелки, перфектни за туршия по-късно. Сега нека обърнем внимание на бобовите култури. Тук говорим за грах, зелен фасол и овивен боб. Тяхната природа е да се катерят, да търсят слънцето и да се увиват около опори. Логично, те се нуждаят от огромно количество енергия за растеж нагоре. Следователно, перфектното време за тяхното засяване е по време на растяща луна. Добри дати са от 9 до 13 април. Един интересен мит е, че бобът расте добре винаги, защото сам си произвежда азот в почвата. Азотът е важен, но не може да накара стъблото да се издължи бързо. Нека ви разкажа един случай. Опитах да посадя овивен фасол по време на намаляваща луна. Растенията поникнаха, но стояха ниски. Буквално отказваха да се хванат за мрежата. Изглеждаха мързеливи и безжизнени. Цветовете им бяха малко, съответно и реколтата. Бобовите култури се нуждаят от този лунен подем. Когато ги посеете в правилните дни на април, техните мустачета буквално ще се изстрелят нагоре,
обгръщайки всяка опора по пътя си. Стъблата ще бъдат силни, а шушулките дълги и пълни с зърна. Стигаме до един много деликатен въпрос – поливането на градината. Да, правилно чухте. Дори поливането трябва да се съобразява с лунния календар, ако искате максимални резултати. През април 2026 година правилото е следното. Поливайте обилно, когато луната преминава през водните зодиакални знаци. Това са Рак, Скорпион и Риби. През тези дни растенията усвояват влагата до последната капка. Клетките им се издуват и напълват с живот. Обратно, избягвайте поливането, когато луната е във въздушни знаци като Близнаци или Водолей. Има един мит, че поливането по график всеки ден е най-доброто нещо за градината. Това всъщност може да бъде пагубно. Представете си, че ви карат да пиете вода на сила, когато изобщо не сте жадни. Растенията се чувстват по същия начин. Ако поливате в неподходящи дни, водата просто застоява около корените. Растението не я пие. Това води до загниване, поява на гъбични заболявания и спиране на растежа. Спазването на лунните ритми за поливане ви гарантира здрава почва и жизнени растения, без риск от преполиване. Свързано с поливането е и торенето. Тук лунният календар ни дава много ясни и точни насоки. Кога и как да торим през април. Разделяме подхранването на две категории. Когато луната расте, енергията е в листата. Тогава е идеалният момент за листно подхранване чрез пръскане на надземната част. Растенията ще абсорбират хранителните вещества през порите на листата си мигновено. Когато луната намалява, след 7 на 10 април, енергията слиза надолу. Тогава правим почвено торене около корените. Митът тук е стар колкото света. Повече тор означава по-голямо растение. Абсолютна лъжа. Ако сложите силен тор в корените по време на растяща луна, растението няма да може да го усвои ефективно, защото фокусът му е нагоре. Торът може дори да изгори кореновите власинки. Нека го илюстрираме. Това е като да се опитате да заредите с гориво автомобил, докато той се движи с висока скорост по магистралата. Подавайте храната там, където е концентрирана жизнената сила в дадения момент. Така торовете ви ще бъдат 100% усвоени, а разходите ви ще намалеят драстично. Никоя градина не е застрахована от вредители и болести, но лунният календар има оръжие и срещу тях. Как да се борим с насекомите през април 2026 година? Златното правило е да пръскаме препарати по време на намаляваща луна, особено когато тя е в сухи или безплодни знаци. Тогава жизнеността на вредителите също е понижена. Техните репродуктивни цикли са по-слаби. Най-големият мит в борбата с вредителите е, че трябва да пръскате веднага щом видите проблем, независимо от деня. Ако напръскате срещу листни въшки по време на растяща луна и особено около пълнолуние, ефектът ще бъде минимален. Защо? Защото тогава растенията са пълни с сокове, които привличат насекомите неудържимо. Самите вредители са в пика на своята енергия и размножаване. Използвайте дните след 20 април за борба с тях. Давам ви прост пример. Едно пръскане на намаляваща луна може да изчисти колония листни въшки напълно, докато същото пръскане на растяща луна ще изисква повторение само след няколко дни. Работете умно, а не трудно. А какво да кажем за най-досадната работа в градината? Плевенето. Всеки мрази плевелите, но с помощта на луната можете да намалите тази работа наполовина. Плевелите са растения като всички останали. Те се подчиняват на същите закони. Искате ли да ги изкорените така, че да не се върнат скоро? Правете го само на намаляваща луна. Най-добрите дни за почистване на лехите през април са между 24 и 28. Тогава енергията им е в корените. Когато ги изтръгнете в този момент, вие унищожавате техния център на оцеляване. Земята трудно ще им даде сили да поникнат отново. Често срещан мит е, че плевенето след дъжд е винаги полезно. Полезно е, защото почвата е мека, но ако дъждът е паднал на растяща луна, резултатът е лош. Ако прекъснете плевел тогава, всяко малко коренче, останало в земята, ще изригне с нова сила и ще пусне 2 нови стъбла.
Представете си митичната хидра. Режете една глава, поникват две. Точно това се случва с плевелите на растяща луна. Затова запазете търпение и чистете градината си, само когато луната върви към своя край. Време е да разгледаме овощните дървета във вашата градина. Април е критичен месец за тях. Цъфтежът вече е започнал или предстои съвсем скоро. Основното правило тук е да не пипате дърветата с режещи инструменти, след като месецът започне. Резидбата трябва да е приключила. Ако все пак се налага да премахнете някой счупен клон, направете го строго на намаляваща луна в самия край на април. Има един много опасен мит сред някои хоби овощари. Те смятат, че пролетната резидба забавя цъфтежа и спасява от слани. Това е катастрофална грешка. Ако отрежете жив клон на растяща луна през април, дървото ще загуби огромно количество растителен сок. Раната ще заздравее много бавно и ще стане входна врата за бактерии. Илюстрацията тук е ясна. Раненото дърво хаби енергията си, за да лекува себе си, вместо да формира завръзи и плодове. Грижата за овошките през април 2026 година трябва да бъде фокусирана върху защита от болести и леко торене, но в никакъв случай не и върху агресивни резидби. Нека природата свърши своята работа. Нека обърнем внимание на цветната градина, защото тя носи радост за очите. Едногодишните цветя, които сеем за красота, също следват лунния календар. Ако искате дълго и обилно цветообразуване, сейте ги в дните на растяща луна. За предпочитане са дните, когато луната преминава през въздушни знаци, като 6 или 7 април. Тези знаци отговарят за формирането на красиви и ароматни цветове. Митът, че цветята растат добре винаги, защото са по-диви от зеленчуците, бързо рухва на практика. Ако засеете, например, петунии на намаляваща луна в земен знак, те ще развият мощни корени и много листа, но ще направят малко на брой и дребни цветове. Представете си огромен зелен храст, на който има само 2 цветчета. Това не е целта на една цветна леха. Искаме експлозия от цветове. Затова дайте на цветята си енергията на растящата луна. Тя ще издърпа соковете към върховете на стъблата, където се формират пъпките, и ще ви гарантира цветна феерия през цялото лято. Завършваме основната част с нещо изключително важно – забранените дни през април 2026 година. В градинарството понякога е по-важно да знаеш кога да не правиш нищо. Вече споменахме 1 април заради новолунието и 16 април заради пълнолунието. Но винаги добавяйте по един ден преди и след тези дати като буферна зона. В тези дни космическата енергия е нестабилна и преминава от една крайност в друга. Това причинява сериозен стрес на живите организми. Един упорит мит казва, че няма лош ден за работа, стига да имаш желание. Желанието е чудесно нещо, но природата има свои закони. Нека ви дам финален пример. Мой познат реши да пресади целия си разсад с чушки точно на пълнолуние, защото това беше единственият му почивен ден. Растенията клюмнаха на следващия ден и до края на сезона не успяха да се възстановят напълно. Реколтата му беше нулева. Затова отбележете тези критични дни в календара си с голям червен хикс. Използвайте ги за почивка, за ремонт на инструменти или просто за разходка. Градината ще ви бъде благодарна за това спокойствие. И така, стигнахме до кулминацията. Вече разполагате с тайната карта, която ще ви преведе през месец април 2026 година. Разбрахте, че тайната на огромната реколта не се крие само в скъпите торове или безкрайното копаене, а в хармонията с лунните ритми. Знаете точно кога да съдите доматите нагоре и кога да скриете картофите надолу в земята. Това е истински преломен момент за вашата градина. Ако следвате тези прости, но мощни правила, ще станете свидетели на истински подем. Растенията ви ще бъдат по-здрави, по-устойчиви на болести и ще ви дарят с вкусни плодове. Нека обобщим най-важното. Растяща луна за всичко над земята, намаляваща луна за всичко под нея и пълна почивка по време на новолуние и пълнолуние. Искам да ви благодаря искрено, че изгледахте това видео до край.
Ако тази информация ви е била полезна и искате още подобни съвети, моля, абонирайте се за канала ни веднага. Натиснете бутона за харесване и споделете видеото. А сега към моя въпрос за финал. Коя е културата, с която винаги сте имали проблеми в градината и смятате ли сега да я засадите по лунния календар? Очаквам вашите отговори и истории в коментарите долу.